أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Умар разияллаху та'ала анху за разказах за войните по неговото време и победите на мусулманите, който пише живота на Хазрат Умар, Алама Шибли Нумани, разказвайки за победите на Умар разияллаху та'ала, че в сърцето на един историк има тези въпроси, че няколко хора, които живеят в пустинята, как те победиха на Ирана. Дали това е необикновена случка беше? Защо беше така? Защо? Дали сте сравняваме като Чингис хан и на Сикандър, неговите победи, техните победи? На тук ни казваме, давайки отговор на тези въпроси, но трябва да разказвам това също, че победите на Умар как бяха. Умар разияллаху та'ала анху и беше разстояние 22,2 милиони километри беше. В изток беше и 10,000 и на север беше повече от 4,000 километри. И в 10 години бяха тези победи. В историята, която искам да ви разказвам, за това, че да разбираме тези победи, трябва да знаем тези неща. И сега ще разказвам, че европейските истористи какво разказва за тези победи. И първият отговор, че тогава Фарес и Руми нямаха толкова сила. Те пристигнаха до крайното си време и така те щяха да няма да победят. И след това Фарес, Хусро Парвез нямаше силна държава, защото разумен човек нямаше, който да има сила да води на държавата. И големите хора имаха раздор. Заради тези раздори и промениха хората на столицата. От 3-4 години 6-7 владетели бяха. И друго нещо това стана, че европейските истористи казват, че Ношерва
и преди това беше едно, който беше към Илхад и Зандага, че да алчността да излиза от сърцето на хората и с жените, да другите неща и нямаше уважение към жените и религията да вземе всичките тези неща. Това беше в обществото и да пречистят религията на застъща, на ширва. И да с силата той победи, но той не свърши тази неща. В исляма, в Фарс, когато пристигна тези хора на мусулманите и мислиха, че те нямаха връзка с другите религии. Така европейските истористи пишат и така пишат, че в християните Настури група, секта, Настури нямаше, който не живееше другият и хора, той стана мусулманите и така две големите групи станаха мусулмани и държавата на Ирана беше отслабвана и по това време религията имаше връзка с властта и затова и държавата стана по-слаба заради слабостта в религията. Илама Шибли, отказвайки от тези неща, каза, че европейските истористи, които разказах, че този отговор не е празен от истината, но колкото е истина и по-хубаво разказват това нещо, но скриват истината. И Фарс и Рум, младите, нямаха сила. И това може да стане толкова резултат, че те не могат да воюват с един силна държава като тях, а не като един арабската сила да има срещу тях и те да няма да побеждават на тях. Тези книги, които написаха, които до сега имаме тези книги в Румите, там имаше традиции и така имаха храна, имаха оръжия и имаха другите неща да пътуват и различни неща имаха да воюват. Армия беше много силна при тях, армията, и най-повече това, че да побежда нямаха войни с други държави. В своите крепости те трябва да защитават на себе от нападенията на мусулманите. Хусро Первез в неговото време, който Иран, който имаше много силна Кесерум, нападна на Ирана и той побеждавайки пристигна до Сфахан. Из провинции, които ираните взеха, и той взе обратно от тях. Хусро Первез, че властта при християните в Рума беше много силна по това време. Преди нападенията на тези 3-4 години има разлика. И как може да стане тази държава, която беше толкова силна в 3-4 години? И само имаше разлика в системата, но частите на и парите и армията беше същата, затова имаха сила и хората поправиха и пак те имаха сила. Муздакия група беше в Ирана, но в историята не знаем, че те дадоха някакъв помощ на мусулманите. И така групата секта Настури, не знаем, че те помогнаха на мусулманите. Настури беше една група от секта от християните.
че в съществото на Исус и човечеството и светлината са различни. И гледате на арабите по това време, всичките армии, които в Египта, в Сирия бяха, в Ирана бяха, те колективно не бяха до 100,000. Оръжията бяха такива. Ярмук е първо място, където арабите табия и правиха табия по времето на войната, че Сипа Сала командър Саре, той става в центъра и това казва табия системата за воюване. И така и железните ризи и другите неща нямаха. Джошен една бактър чарайна 4 железни ризи, които бяха на гърдите и на рамета, и така и другите джелем и никаб. И всеки ирани войник имаше тези неща. И арабите само имаха железни ризи. Те бяха не от желязо, но от кожа. И ако арабите имаха нещо друго имаше, то беше от кожа. И имаха нещата другите от дървета правиха. И арабите не знаеха тези неща. Гурз е едно оръжие, което ударят на главата на враговете. И арабите имаха лък и стрели. Но първи път, когато Касия гледаха, те мислиха, че те са малките неща, не са големи неща. Разказвайки за тези неща, мусулманите, Алама Сахиб, че при нас истинския отговор е това само, че при мусулманите пророка на Ислям заради него имаха сила, търпение и твърди стъпки и кураж имаха, на който Умар разятара повече прави да сила на тях. И Рум и Фарси, когато бяха много силни, те имаха сражение срещу мусулманите. И имаха други неща също при мусулманите, които не за победите, а за силата на държавата дадоха. Най-първо истината за мусулманите. Когато победаваха държавата, техните хора гледаха, че мусулманите са истински. Толкова това действаше в сърцата на хората, че въпреки те имаха другата религия, те не искаха мусулмани да отиват оттам. Приведи Ярмук победа. Мусулманите, когато излязоха от Сирия, всичките християни казаха, че нека Бог да ви доведе пак в нашата държава. И евреите казаха, че когато ние сме живи, кесър няма да дойде тук. Руми, които имаха в Сирия и в Египта, те бяха много жестоки. Те победиха с силата. Хората не бяха с тях. Но мусулманите, когато побеждаваха, там беше нищо срещу тях. Нямаше и от хората, те не бяха против на мусулманите, но в Ирана беше различно нещо. Там имаха много глави под властта на държавата, които имаха много региони. И те воюваха със себе си за това, че когато победиха столицата, на всяка стъпка в Ирана мусулманите имаха много проблеми. Но хората, също другите хора хвалиха на мусулманите. След победата, те помогнаха на мусулмани да имат сила в тяхната държава. И друго нещо имаше това, че мусулманите най-първо нападнаха на Сирия и на Ирака. Там имаха много араби. В Сирия Дамишк град Хасани семейство беше, който беше под Кесър. В Ирака Лахми семейство имаха властта
и дадоха нещо на Кисра. Тези араби, за това, че те станаха християни, първо те станаха срещу мусулманите, но и когато те гледаха, те са араби, големите глави на Ирак станаха мусулманин и те станаха помощници на мусулманите. В Сирия арабите, те приеха исляма, арабите, и бяха свободни от властта на румите, Скандър и Ченгез, и не може да сравняваме на тях. И наистина те имаха много големи победи, но как и с жестока и сила и убивайки на хората, Ченгез, всичките знаят за Ченгеза. Сикандър, ако ще сравняваме с мусулманите, тогава Сикандър беше така, когато той към Сирия победи на град Сур, хората много юваха срещу него, затова той да заповеда убиват на всичките. И 1000 хора останаха главите им на стената на държавата. И 30,000 хора, като служителите той продава, които стари хора бяха, и не беше един човек жив. И така и в Фарас, Истахрав е от стария град в Ирана, когато побеждава, то всичките мъже той убива. И така той върши жестоки неща в Скандъра. И как може да сравняваме с победите на исляма? И това е обикновено известен, че с жестока няма сила в властта. И защото жестока не може да има вечен живот. И така и Сикандър нямаше вечна сила. Но за малко време той беше много жесток с хората. Затова една държава, друга държава, и не може да воюва с тях. И затова няма раздор. И така Ченгез, Муфту Насър, Тимур, Надир Шах, колко големи победи. Всичките бяха жестоки хора. Но Умар, разилата на него, и не излязоха от справедливо и закона. И не убиваха на хората, и също не режиха дървета. И на стари, и на децата не ги убиваха. И освен войната, не можеше да убива някой мусулманин на другия човек. Нямаха измама срещу враговете. То беше много строг закон за офицерите, че ако ще воювате с враговете, че няма да ги измамете. Няма да режете носа и уши и няма да убивате на някой дете, и който излязоха от държавата. И един път починяваха, след това отказваха, пак ги прощаваха. Докато Ал-Басус 3 пъти те съгласиха, имаха договор за мир. Хусус до края на Сирия има един град, но който има граница с Ешия Кучек. Само така вършиха с тях, че изгониха от държавата. Но също имуществото си те взеха със себе си. И парите им дадоха. Пишат, ако евреите Хайбър излязоха от държавата си и дадоха им парите за техните земя, и където тези хора ще преминават, те ще имат мир и помощ. Ако живеят в някой град, до една година няма да вземете данък от тях. И който на победите на Умар дават отговор, в съвета има други победители такива, те трябва да гледат, че как с тези строги закони, победа имайки и прощавайки. Има и някой друг победител, който така побеждава една крачка на земята. Умар, който
И беше там, че армия. И имаше един командир, който имаше много силен. И те имаха сила да дадат своя живот на своя халиф. Хазрат Умар разияллаху анху в времето на хилафът той не участвал един път в някаква война. И армията воюваше, но силата беше в ръцете на Умар разияллаху анху. И друга разлика е това, че в победите на Искандър бяха като облаците. Със силата идва и излиза. Но тези хора, които победиха, те не правиха властта там, системата на властта, но в победите на Умар имаше това, че тези държави, които мусулманите побеждаваха, до сега те са в ръцете на исляма. И също Умар в неговото време системата имаше там. И след това и победите на Умар има тези атрибути. Той пише, че най-последният въпрос отговор е това, че победите не има работа от халифа и те имаха като сила, заради това те побеждаваха мусулманите срещу враговете. Има този въпрос, но че ние мислим, че това не е истина. Така казват, че няма работа в халифа. Хазрат Усман разияллаху анху и Али разияллаху анху от техно време бяха същите мусулмани, но какъв резултат беше? Сила и властта им помагат, но те могат да помагат тогава, когато и халифа да вземе работа. И не може да мислим за това. И събитията разказват истината. И четейки тези неща, цялата армия беше в ръцете на Умар разияллаху анху. И армията, която има система, заради неговата политика беше. И Умар разияллаху анху и ексерсайз, и работа за армията, и за коне, за пазене на крепости, и да кога ще паднат в зима или не, и другите неща свързани с армията, офицерите. И той избираше добрите офицери и другите оръжия той сами мислеше и казваше и със сила той пазеше тези неща. Това е атрибутите на Умар разияллаху анху. Победата на Ирака, Умар разияллаху анху самия каза, че той беше командир армия, която излезе от Медина. До края той е дал, че така се отиват там, се отиват, така ще вършат. И той изпраща заповеди, записвайки, когато армия пристигна до Касия. И каза, че дайте, изпратете как е там земята и колкото офицер и офицери, които бяха там, заради тях, за неговата негови заповеди бяха всичките офицери. Ако ще гледате Тахрир Табри, това е истина, че един голям командър, той дава заповеди на армията си, каквото става, под неговите заповеди става. Те всичките войни и бяха най-големите войни, Нехаванд война, когато ираните и се събираха всичките хора на едно място и срещу мусулманите станаха и бяха милиони. И друго на Химс, когато беше войната, тези две, само Умар, неговите заповеди бяха, който даваше сила на мусулманите. И той е дал победа на мусулманите. Разказвайки тези събития, това става ясно, че от когато историята на света има до сега, няма никой човек срещу Умар разияллаху анху да става победител като него.
и който побеждава и да стане справедлив. Пророк саллалаху алейхи ва саллям да молитва, че той ще стане мъченик, пише и каза, че той ще стане мъченик. Аз Абдулла бин Умар разияллаху анху каза, че един път пророк саллалаху алейхи ва саллям и гледа, че Умар носеше бели дрехи, питал, те са нови дрехи или си изми. Аз Умар каза, че не помня, че Умар какво отговори, но пророк саллалаху алейхи ва саллям се молейки каза на него, че носи новите дрехи и да им да станеш мъченик и да живота ти да бъде хвален. Каза, че нека Бог да ти даде в този свят следващия свят сладките очи да даде на теб. Умар каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, Абу Бакр, Умар, Усман и станаха на Охот планина и той търпеше. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, Охот спирай. Един пророк, един садик и двама мъченици стоят. Аз Убай бин Кааб, той каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че Джибраил каза на мен, че в исляма след смъртта на Умар ще плаче. Колкото и Умар искаше да желаеше да стане мъченик, че жена на пророк саллалаху алейхи ва саллям Умул муминин аз Хафса каза, че аз от баща си слушах, о мой Бог, по своя път да стана мъченик на твоя път и да имам смърт в града на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Аз казах, как ще стане? Умар каза, наистина Бог както иска, той може да върши. И както Умар се моли, че ще стане мъченик, Умар разияллаху анху каза, че Умар колко близо беше до Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че ако имаше някой пророк след мен, беше Умар. След мен и веднага след мен. На кого пророк се мислеше, той е такъв. Ако Бог за нуждата си на времето, ако от мъченик да стане мъченик, ако ще стане пророк, това беше Умар. Този Умар разияллаху анху, гледайки неговото жертви, враговете на Европа казват, че такава жертва и така да стане нищожен човек няма друг. За неговите служби толкова казват, че развитието на ислям казват, че е свързан с него. Този Умар се молеше, о моя Бог, аз да имам смърт в Медина и да стана мъченик. Муслимът каза, Умар с към обеща каза, но това беше много, това означаваше, че някой човек да нападне него, който побеждавайки да стане до Медина и така той да стане мъченик там. Но Бог, който знае сърцата, той изпълни желанието на Умар и пази на Медина от тези проблеми, които бяха под тази молитва. И така в Медина от един разсет на неверник Умар стана мъченик, но молитва на Умар при него беше знак за близостта на Бога, че даде своя живот. Сега разказва за близостта, посветвайки в проповед за Ахмадите муслиман, но сега хората мислят за близостта, че Бог да пази живота на човека. На друго място, разказвайки за как Умар стана мъченик и неговата молитва, Муслим Мауд разияллаху анху каза, за Умар пише, че той винаги се молеше, че аз да имам смърт в Медина и да стана мъченик. Но вижте смъртта какъв е.
и близките хора изоставят на човека. Един рабин, неговата дъщеря стана, една жена стана, нейната дъщеря стана болна. Как хората имат страх от едно събитие. И една жена беше, нейната дъщеря стана болна, че тя се моли, че моята дъщеря да пази и да аз имам смърт. Тя много обичаше на своята дъщеря. Една нощ и веднъж и крава беше свободна и тя сложи главата си в тенджера и там тенджера стана на неговата глава и така вземайки този тенджер тя тичеше кравата тук на там и тя тичаше с тенджера на главата си, гледайки, че там няма глава. Тази жена гледа, че какво е това, че тук няма крава, нещо друго има. Тя има страх. Тя мисли, че моята молитва е прията. Израил дойде да вземе моята живот. И веднага тя каза: о Израил, аз не съм болна, тя е болна. Вземе и живота на дъщеря ми. Аз муслима отказа. Толкова човек обича на своя живот, да пази своя живот, че човек опитва да пази себе си. Където тя се молеше, но когато че има такава време, тя посочва на дъщеря си: вземе нейния живот. А муслима отказа, че човек опитва да пази своя живот и лекувайки харчи всичките пари. Но последователите толкова желаеха да дадат този живот заради Бога, че Умар се молеше, че аз да стана мъченик в Медина. Аз мислех, а муслимът каза, че аз мисля, че колко беше силна молитва тази, то означава, че враговете нападна на Медина и в Медина да стане мъченик. Но Бог прие неговата молитва другия начин и един неверник убива на него, той стана мъченик. Казва, че той беше неверник, някъде пишат, че може би той стана мусулманин. Но обикновено казва, че той не беше мусулманин. Първи път мусулманът каза, той беше неверник, друг път, че зовиха, че той беше мусулманин, че той няма, че някой казва, той не беше мусулманин, че някой казва, че той не беше мусулманин, той беше един роб, чрез него той стана мъченик. Човек, който желае, то не са проблеми за него. В един проповед муслимът каза това събитие. Умар за кога стана мъченик и смъртта му, аз Бурда от баща си каза, че Ауф бин Малик гледа един сън. Те хората събират в един поле. Един човек е по-висок от 3 пъти от хората. Каза, това е Умар бин Хаттаб. Аз питах, защо той е висок от другите хора? Казват, че той има 3 атрибути. Че той няма страх хора да посуват на него заради Бога. Той е готов да стане мъченик и трето, той ще стане халиф. Слушайки, той отиде към Абу Бакър и каза на него: Абу Бакър, Астаф, той отиде да разказва своя сън. Абу Бакър беше халиф. Абу Бакър извика от Умар и дал благовест на него. Астаф каза, че разказва своя сън. Той така каза, че той ще стане халиф. Умар каза, че мълчай това. Защото това беше времето на Абу Бакър, когато Умар стана халиф. Той отиде към Сирия. Той произнесе си реч. Той гледа на Тауф. Той извика на него и каза, стане и мимбър и разказа и своят сън. Той каза своя сън. Умар каза, докато това е, че аз нямам страх от хората, които пасуват на мен заради Бога,
че аз имам доверие, че Бог ще прави на мен онези, докато това, че аз стана халиф, то аз съм сега халиф. Аз се моля, че тази работа, която е дал на мен, той да помогне на мен. И докато е третият нещо, че стана мъченик, то как сте стана мъченик? Аз живея в Джазир арабите и аз не воювам околните хора, ако Бог желае. Той ще докарва, че стана мъченик. И няма време такава, но ако Бог желае, така ще стане. Хасан Насбин Малик каза, те Муса Ашари каза, че в съня гледах, че има много пътища, всичките чезнаха. Само един път беше и аз вървя на този път, докато аз пристигна до една планина и какво гледам. Там пророк саллалаху алейхи ва саллям и до него има Абу Бакър. И той извика на Умар, че той да дойде. Аз казах, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Кълня се името на Бога, Амирул Муминин ще почине. В той каза със сърцето си, аз казах, че да не пишете това сън на Умар. Каза, че аз да нямам такъв човек да се обещава на Умар за неговата смърт. Саид бин Халал каза, Умар бин Хаттаб петък той произнесе реч, той хвали на Бога. И след това каза, че хора, аз гледах един сън, мисля, че аз скоро ще почина. Има черен, има кокошка, той удари два пъти на мен, че тълкуване, че някой не арабин ще убива на мен. За случката как това стана мъченик, в кой ден човек падна и кога беше прогребен. Има различни традиции. Табакате Кубра пише, те в неделя нападнаха и яка Мухаррам 24 хиджри погребиха на него. И в сряда той почина. Умашар каза, че на 27 Зулхаджа тарих Табри Сир и Умар 20 и Якамарун 24 Мухаррам той беше починал и така той беше прогребен. В Сахих Бухари така пишат, Амр бин Маймун каза, на Умар бин Хаттаб преди няколко ден гледах в Медина. Хузайфа бин Ямани той пристигна до Усман бин Унайф и каза, че за земята на ираките от халифата той има работа. Вие какво вършихте? Дали не двама, че дадохте такъв такс, който те нямат сила? Двама каза, че ние този такс даваме, който те имаха сила. Че земята има, че да излиза такава реколта. Не бяхме жестоки. Умар каза, гледайте, че вие хора да не вършите такава такс, който те няма сила. Двама каза, не. Умар каза, че ако ще имам живот, аз ще стана видовиците на Ирака, че след мен те няма да имат помощ от другия човек. И след това, и на четвъртата нощ той стана ранен. Рави каза, когато той стана ранен, аз станах и аз меду се. Освен Абдулла бин Абас няма се друг човек. И той имаше навик, когато минаваше пред две линии, каза, че поправете линиите. Докато гледаше, там линии са добри, напредваше и казваше Аллаху Акбар понякога в молитвата Фаджр, сура Юсуф или главата Нахл. И в първия рекат четеше, че хора да се събират. Той каза Аллаху Акбар, че аз слушах, че някой убива на мен или кучето хапа на мен, някой човек падна на него. Този човек взе себе си на дясната
и на лявата. Той наравеше на хората. Страх имаше, че някой да опитва да хване него. То с същия нож той ударише на другите хората и хората станаха ранени. Докато на 13 човека станаха ранени, 7 умираха, един човек, когато гледа. И Бурнус пише, който е като сако, скриват главата има и големия имаше също шапка, така високо, голяма шапка. Той удари на него, че хванаха на него. Той урежи своята глава, вземайки на Тумар каза и Тумар каза, близо които бяха на Тумар, аз гледах също. В джамите те не знаеха. Освен това, те не слушаха на звука на друг. Те Субханаллах казаха. Абдул води молитвата накратко. Когато той свърши молитвата, аз Умар каза, Ибн Аббас, виж, кой е нападна на мен? Аз Умар гледа и каза, че роб на Мугира, онзи, който е работник, а те Ибн Аббас каза, Умар каза, нека Бог да бива на него. За него заповед дадох, че той че благодарен съм Бога, че някой мусулманин не е убил на мен. Тук става ясно, че той не беше мусулманин. О Ибн Аббас, ти твоята баща харесваха, че този роб да станат в Медина. И при Аббас имаше най-повече големи. Ибн Аббас каза, ако искате, че ако иска, че ние да убиваме на тези роби в Медина. Умар каза, не, това не е правилно. Каза, че особено сега, когато говоря с това език и се молят към вашата кибла и правят хадж, много роби таки бяха, които станаха мусулмани. И след това ние взехме на Умар и отидем в неговата къща. Ние също отидохме с него, гледахме, че нямаше толкова голям проблем на мусулманите. Някога няма са нищо. Някой казваше, ние имаме страх, че той няма да пази. И набис докараха на него. И той пие, който излиза от неговия корем. И докараха мляко, да пие. Това също излиза от неговата рана. Хората мислиха, че той ще почине. Амар бин Маймун каза, след това ние отидохме до него и другите хора се дойдоха, които хвалиха на него. Един млади човек дойде, Амирул Муминин, че вие да се радвате от благовест, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че вие сте последовател. И в началото приехте исляма, който вие добре знаете. След това вие станахте халифа и вие бяхте справедлив и сега мъченик. Аз Умар каза, че имам желание тези неща да станат равни, нито да наказвате мен, нито да имам севап. И когато той излизаше, неговата дрехи докоснаха на земята. Аз му каза, докарвайте това момче до мен. Каза, че о, моя внук, и да вземе своя дреха, така дреха да ще бъде повече време и Бог ще приема твоята тази работа, че имаш страх. И хората имаха гордостта, затова носиха дългите дрехи, да показват, че са богати. И каза, че не имаш гордостта. След това каза на Абдулла бин Умар, виж, че колко заем трябва, 86 дирхами имаха. Аз Умар каза, че ако семейството на Умар даде имуществото, дай тези пари от това. Иначе Бану Ади бин Кааб каза, ако техните имущества няма да са, и визвика на курашите и няма да отива на другите. Дай тези пари от мен, отивай пари от Айша и казвай, че Умар каза салам на вас. И не казвай Умар Мумин, днес не съм глава на Мумин, че Умар бин Хаттаб позволени иска, че с двама приятели да бъде погребен.
в Бухари Умдатул Кари, че Умар каза това, когато той имаше доверие, ще стане мъченик. То че да не мастах, че той каза Амир Муминин. Абдулла каза салам и позволение да влиза вътре. След това отиде вътре, гледа, че тия плачеше. Абдулла каза, че Умар бин Хаттаб казва салам на вас и каза, че да дадете позволете да бъде погребен с двама приятели. Айша каза, това място за беше днес, но днес ще давам на Умар. Когато Абдулла се върна, каза на Умар, че Абдулла бин Умар дойде, че някой човек да помогна той да седне, каза, че каква новина имаш. Абдулла каза, Амирул Муминин, това, което вие харесвате. Айша позволява, каза, алхамдулилlah, че това само притесни имаш, когато ще почина, поставите на мен и казва салам пак, че Умар бин Хаттаб им иска позволение. Тия позволява, тогава погребвайте там на мен. Ако тия няма да позволи, тогава вземете на мен в гробище на мусулманите. Асул Муминин Астафса дойде и другите жени също дойдоха, когато гледахме. Ние отидохме оттам, те отидоха там и плачеха там. Някои мъже искаха да влязат вътре. Те отидоха в другата държава. Ние слушахме, те плачеха. Хората казаха, Амирул Муминин, завещавайте някой да стане халиф. Той каза, че само тези хора, един от тях стане, че пророк съвсем така почина, че той беше Хазрат Али, Хазрат Усман, Хазрат Зубейр, Хазрат Талха, Хазрат Саад и Хазрат Абдуррахман бин Ауф, зови техните имена и каза, че Абдулла бин Умар ще стане между вас, но той няма да участва в хилафът. Ако Саад си стане халиф, той ще стане халиф. Иначе, който ще стане глав, той да вземе помощ от Саад, защото за това не изоставих работа на него, че той нямаше да върши работа и нито това, че той не беше истински човек. Този халиф, който ще стане след мен, първо за мухаджирин завещавам, че да им дава правата им и да уважава им. За ансарите също завещавам, да, който в Медина живееха преди и преди мухаджирин, те станаха мусулманин, който вършат добрини, да приеме това, който някой върши нещо друго, да прощавате на него. На всичките хора да завещават да отнасят се добро, защото те помагат на исляма и също докарват пари. И враговете имат страх от тях. И това, че да вземете от тях, които те имат повече. И за другите раби също завещавам да станете добри на следващия халиф, защото те са колон на арабите. Те са сила на исляма, техните пари повече там да вземете и дайте на техните бедни. И за Бога и на техния пророк саллаллаху завещавам за тях, те да изпълни техните обещания и да пазите техните договори и да не дадете повече тежестта, които имат сила, който стана мъченик. Ние взехме на него, ето Абдулла бин Умар каза на Айша асалам алейкум и каза, че Умар бин Хаттаб иска позволение. Тя каза, докарвайте вътре. Когато докарваме вътре, там с двама приятели погребихме и когато свършихме погребението, хора събираха, на който Умар зови, че да стане халиф. И другата работа стана след това. И следващия този тема продължава. Днес в Германия има започва годишно събрание. Нека Бог да благослови на това. Повече немците Ахмади да вземат позволение. Благослови това. 2 дни ще стане. Утре вечерта. Последна сесия, който има, аз ще произнеса реч. На МТА ще излечват и 3:30 в тока сегашно време. Днес започва Германия. Лайв стриминг за Германия има. Там в Германия хора гледат.
да вземат повече благослови през това. След молитвата има две невидими джанази. Искам да ги разказвам. Първо джаназе Камрудин, мисионер Индонезия, който в миналите дни той почина 65 годишен беше. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. В 1972 години 15 годишен беше, когато прави бейт. И след начално учение той дал своя живот за религията. След за религиозната учение той отиде в Пакистан. 30 юни 1986 година стана шахид. И след това юли 86 година той стана мисионер. С много добър начин рецитираше Корана и много преданност имаше. И 35 години той служи на джамата. Неговата жена казваше на мен, че вие не сте жена на един мисионер, вие трябва да служите на джамата. Подчинявайте на халифа. Тя пише за него, че той много обичаше на халифа и с всичките отнасяше с много добър начин, когато говореше на някой Ахмади. И обеща към джаматия и посветваше да стане силен с джамата. И повече да служи на джамата, така посветваше, когато не се среща с Ахмади. Посветваше с много обич, говореше с него, че всички се радваха от него. Когато беше болен, преди фаджр 2-3 часа се молеше и рецитираше. И пеша отиваше към джамията. Негов син е мисионер и учител в Джамия Индонезия, Умар Фарук. Той каза в семейството и навън. И той рецитираше Корана с много добър начин. Обещани мисионер са неговите книги. Той също чел особено и касида той много рецитираше, когато превеждаше книги, рецитираше случките на пророка Сърсърм и плачеше. И разказва се проблемите на пророка и също разказва своите опити, както имаше проблеми. Малкия син, той каза, Зафулла хан, че много беше силен човек, много прост живот имаше и винаги беше скромен. Нека Бог да прощава на него и увеличава неговото място в рая. Следващото джаназе Сабия Харун, жена Султан Харун Ханса, която преди няколко години 73 годишна беше и почина. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Сабия Харун семейство от баща й прави бейт, когато той беше 18 годишен. В ръцете на муслима той прави бейт. След това дядо й прави бейт сред сина му. Бог дал 3 дъщери и 3 синове. Един син, четвъртия халиф Рахимулlah и Зет. Големия син Султан Мухаммад хан каза, баща ми най-големия син и той почина в катастрофа, когато бе 2 годишно момче. Третия халиф каза, нека Бог да даде другия син, който ще е много красив и дълъг живот ще има. И каза, но султан каза, че гледам, че той ще стои рамо до рамо с теб. И след това нейния син, Султан Ахмед хан, че от детството до сега, аз много време прекарах с майка си. Тя много обичаше и прощаваше, добра жена беше и никога не беше, винаги беше добра. Мамуда на нейния дъщеря каза, моя майка, мълчива жена, много добра жена беше. Тя обичаше на халифа
и имаше силна връзка с джамата. И така тя посъветваше на децата си. Добра жена беше и помагаше на бедните и гостоприемлива беше и не нараяваше сърца на другите. Винаги посъветваше на нас да говорим след гърба за другите. Винаги прощаваше. Каза, че баща ми, който падна на моя баща, казва, че се моля, че нека Бог да ги даде на пътствие на бедните хора. Тя беше много милостивлива и така помагаше на тях, че лявата ръка не знаеше какво е дал дясната ръка. Друга дъщеря Ваджиха каза, тя мълчалива жена беше. Много раздаваше данъка закат за бедните и мълчаливо даваше тези пари. И не иска се да разказва тези неща. Нека Бог да прощава на нея и ние да продължават добрини като нея. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.